Дошли в този мистериозно горещ ден. И ръкопляскайте. Добре дошли от мен. Не знам за коя поредна година сме тук. Питах Иван Бунков, той казва: съжалявам и аз не знам, защото на това място мистерии имало от векове, от древността. Такава емоция никъде няма по света. Всички го обичат, всички го обичат. Този връх, на който се намерим в момента, образно представлява един айсберг. Познаваме само една седма част. Това е видимата част на върха. Това, каквото има под върха, го знаят малцина. Голяма част от вас не са сънували. Искам да ви кажа, че дойде време и това ще излезе наяве. Нито бе неделя, нито бяха пости. Влизам аз в църква. Нередовно ходя. Нещо да не сбъркам, кафето до входа. Да истини викам, докато съм в храма. Връщам се и никой. Чашката я няма. Какъв късмет! По всички ширини и граници, с паласки, в каски, в чизми, с раници, светът да се тресе от вред, да смила огнен смерч войниците, холерата да ги коси и с вълче виене вдовиците да скубят своите коси. Reminds me of us, they keep me thinking that couldn't have it all. Rolling in the deep, you have my heart inside your hand, and you're playing. When love takes over, when love takes over. Силкови, братенкови, Калинкови, фирна дома да го гони, да го гони, да го плаши. Средния комитет след дълго заседаване тази година се измъчи и роди две награди. Така. Близнета, като славянска порода малко пада. Петър Василев, Хухла за поезия. Браво! И големия Недим Далбантоглу за музика.
Летни дъжд, летни дъжд, летни дъжд. Лети дъжд, лети дъжд, дъжд, Господи! Стори ме Боже, престори, светло сиво бело калапче. Не казвай любе, нека нощ чека доказваш, лека сърце ми любе, пробуждаш с нощ. Шкиначе